Марио, дали се... Изнесе ми се това е много нещо за вас. Така, не, разбира се, че не. Тук пратката явно никой не се е взел. Шегувам се, хора. Не се изнасям между хора, защото знаете защо? Защото няма къде да отида, а след това и не искам. Защото никога няма да го направя. Ама адски никога. Не се изнасям. Просто ще почистя прозорците. За това прибирам нещата си. Защото между другото има ползвам нотичките за аларма. Една ден, където тя работи, шегувам се, тя дори не е моята. Айда. Дайте. Сега ще ви покажа още една, където тата буквално не иска да я ползва. Ама тя в момента няма батерия. Опа, магийка. Гледайте, буквално като някаква конзола между другото. А то си имаме даже някъде тук хикс. Имаме хикс, ама сигурно аз не го виждам. Ето го. Всичко можеш да видиш през него. Не можем. Между другото, имам и пинсета, където са си скуба веждите, защото и аз имам нужда. Защото и аз съм голямо момице. Кой голямо момице няма нужда от той бабат? Така, за съжаление взимаме и ги слагаме там, в едно друго шкафче, защото ги чистам само. Къде ще ги сложа? Ето, няма никакъв проблем, бе, хора. И после всичко ще си сложа там, където беше на мястото. И да, и сега, хора, слагам нещата вътре. Тези нагамето ще изглежда. Така, това дарени. Тези моите шушалки, като обичам много да слушам